Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Альтернативен поглед на Поглед ТВ. Предаване, в което казваме всичко, точно както си го мислим, което се опитваме да разсъждаваме върху света на базата на конкретни факти, а не на телевизионни измислици, а не на сутрешно блокови инсинуации и всички останали форми на обществена лудост, която ни заливат през 21 век. Дами и господа, има една голяма тема, която няма как да подминем в края на тази година, а именно поредната коледна, така ли да го наречем, реч на почетния председател на ДПС, Ахмед Дуган. Знаете, че неговите коледни речи обикновенно правят сензации. Така преди няколко години, преди 2 май, на едно събрание, лидерът на ДПС тогава Лютви Местан се хвана за сърцето от едни думи на Дуган – после се кри известно време в Турското посолство, най-накрая беше изгонен от ДПС и направи собствена партия ДОСТ, която Ердоган благослови и подкрепи по всякакъв начин. От тогава се знае и всички чакат с трепетно нетърпение думите на Доган, за да видим какво ще каже този път, с какво ли ще смути и възмути общественото мнение. Както когато Лютви Местан получаваше сърцебиене, Доган произведе фразата «Морфичен резонанс», която днес се превърна метафора на във българското безвремие, така и сега изводът, основният извод от речта на почетния председател на ДПС беше, че видите ли герб няма ли альтернатива. Мисля си, че няма какво да се коментира в тези думи. Посланието в тях е очевидно. ДПС дава заявка, че иска да участва рамо до рамо с ГЕРБ в това управление. И ако обърнете внимание, от ден номер едно до този парламент, ДПС са опозиция, но много специфична опозиция. Те бият по един конкретен елемент в това управление, а именно Обединените патриоти, постоянно и трайно наречени от ДПС националистите, Те, това не бяха декларации, не бяха изявления, не бяха интервюта. При всеки удобен повод ДПС се концентрира върху тези националисти и в този смисъл дори и думите на Мустафа Карадая за това, че те искат демонтаж на управлението трябва да се тълкуват не, че искат правителството да падне, особено с оглед на това, което каза Доган, а че искат просто да бъдат демонтирани патриотите, за да бъдат заместени, дали явно или тайно, с представители на ДПС. Преди да ви дам коментар на тези думи, да кажем какво следва от тях, нека да ви припомня няколко случая за преки намеси на ДПС по такъв начин, в политическия процес, защото е добре да си припомним какво прави Доган със своите думи. През 2005 година в шоуто на Слави Трифонов, малко преди парламентарните избори, Доган произведе своето откровение, че около всяка партия има обрачи от фирми. Тази фраза днес е легендарна, по-късно Доган в един свой доклад пред Конгрес на ДПС се опита да я развие в цялостна концепция за управление, разбира се, просто за да а, така да се опита да изкара жилото от тези свои думи, от тези свои откровения, но е факт, че тогава, понеже още тогава се знаеше, че ДПС и БСП могат да влезат в коалиция, неочаквано слабият резултат на коалиция за България тогава, която очакваше повече от 82 депутати, може да се дължи и на подобни откровения на Доган. След това превъртаме 4 години напред и стигаме до 2009 година, Предизборната кампания, след управлението на тройната коалиция, когато в село Кочан, Доган, обяви, че хлябате в него, ножете в него и той разпределя порциите във властта. Изявление, което удари като атомна бомба върху българския политически живот. След това БСП дори и да искаше, нямаше как да спечели изборите, защото получи изключителен удар в гърба от подобна намеса на ДПСЕ. Ще ви припомни и още нещо, което обикновено не се споменава. През 2011 година ДПС подкрепи Ивайло Калфин на втория тур, когато битката му беше с Росен Плев, на Лиев. Тогава обаче Доган пак произнесе една реплика, която не се запомни чак толкова, но също беше ключова. Когато го попитаха какво ще искате срещу тази подкрепа от Калфин, той отговори с класическата фраза е какво да искам една целувка, което също можем да възприемем като подхлъзване на БСП за пореден път от партията на Доган. И превъртайки още малко напред, стигаме до 2013 година, когато ДПС и БСП пак влязаха в коалиция. Тогава Доган вече уж не беше фактор в своята партия, но всички знаем как лютвиме стан зад гърба на БСП, седна да пие кафе с Бойко Борисов и показа, че ДПС е във всякакъв свой формат, във всякакви свои конфигурации винаги може да намери общ език с ГЕРБ, винаги знаят как да седнат да пият по едно гордживо кафе и да се разберат какво правят заедно за управлението. Тоест, ако трябва да направим някакви изводи е, че БСП получава пореден нож в гърба от ДПС. Няма как да избягаме от този извод. Да, има и разбира се тълкуването, че Доган може би разбива управляващата коалиция. В момента, тъй като не знаем каква ще е реакцията на патриотите, всички знаем, че да те подгрепи Доган, е все едно да танцуваш с пепелянка, но все пак, все пак БСП получава пореден шамар и може би е крайно време да си научи урока, че някои битки се водят самичък. Има битки, в които не трябва да търсиш партньори. Има битки, които трябва да се научиш да водиш сам, защото това е почтения, честния и коректния начин към обществото. БСП нямаше никаква нужда от ДПС за вода си на, на, недоверие, особено ако този вод наистина е с тема корупция. Защо бяха дългите преговори с ДПС? Е въпрос, който можем да изясняваме те първа. Но е факт, че тази битка, особено ако антикорупционна, БСП трябваше да си проведе самичка, за да може да бъде автентична и за да може да бъде смислена. Сега опасявам се тази битка е развалена, което не означава, че левицата трябва да се откаже от вода на недоверие. Но левицата е време да разбере, че Доган ни е качествен партньор, че ДПС не може да и бъде партньор в управлението и че те трябва да търси партньор в българските граждани, а не непременно да участва в схемички, договорки и преговори, тъй като когато заложиш на подобна технология, ти се оказваш изолиран страни. Разбира се, в БСП продължава да има едни бизнес-социалисти, които знаят само да преговарят, а не да водят битки, но когато слушаме тях, партията никога няма да тръгне напред. Тоест, крайно време е левицата да разбере, че ако иска да бъде автентична, Битките трябва да се ги води сама, да се ги води с жар и без никакви схеми и интриги. Благодаря ви много.